Драго, здравей! Добре дошъл в Silverstar, Ванка. Радвам се, че се виждаме, защото разбрах, че имате супер високотехнологично нововъведение в приемната на сервиза скенер. Да, точно така. Това е новия Accentric Vehicle Detector, разработен за Mercedes-Benz, който сканира автомобила при приемането му в сервиза автоматично, без намесата на наши служители. Единственото, което е необходимо да направиш, е да минеш през скенера, както минаваш през обикновен легнал полицай. Запознайте се, това е новия Accentric Vehicle Detector. Първото нещо, което те посреща, е този лидар. Той преценява на какво разстояние е автомобила и активира камерите. Камерите са от едната страна, от другата страна. Имаме 3 камери, които снимат дори автомобила отдолу, без да е необходимо да го вдигаме на подемник. Плюс още 2 камери, които снимат дълбочината на грайфера на гумата. Добре, ще мина с автомобила. Знам, че има някои забележки по екстериора. Ще премина да видя какво е усещането, как се казва, и после ще ми е любопитно да ми покажеш... Ние ще видим дефектите. Репорта, как изглежда. Няма проблем. Не се притеснявай, абсолютно нищо не се изисква. Просто минаваш през скенера. С каква скорост? Примерно 5 км в час е бавно. Просто преминава. Да. Само минутка по-късно имаме над 100 снимки в Accentric Vehicle Detector на автомобила. Благодарение на сканирания регистрационен номер можем да открием лесно именно снимките на твоя автомобил. Като изкуственият интелект директно избира снимките, на които има засечени някакви щети. Примерно дръскотини, вдлъбнатини. Открива всичко за секунди. И ги подчертава с червена рамка. Можем да покажем снимките, които са под автомобила. Това е доста полезно. Засичат течове, счупени кори и други такива неща. Също така се вижда дълбочината на грайфера на гумите. Това са милиметри. 4-8. Виждаме, че задна дясна гума е на 3,6 гранично, оранжево, не е червено, не е зелено. Има индикатор дори в цвят, който ти казвах дали си... Всичко е удобно. Ето тук графично показваме колко е достигнато от живота на гумите. Този автомобил няма някакви проблеми. Braking distance. Увеличеното разстояние за спиране на автомобила, благодарение на това, че са ти износени гумите. Тоест, според моите състояние на гумата ми казва колко си се увеличил. Ако си смениш гумите сега с нови, ще спираш с 9 метра много интересно как го преценя. Бързо. Също така, тъй като е изключително прецизен скенера, може да се види, че от външната или от вътрешната страна гумите са по-износени, повече или по-малко. Съответно, ако има такъв проблем, ще трябва да се направи геометрия на окачването. Дава се история и се пазят снимките 6 месеца. Ако изберем снимките и ги приложим към сервизна поръчка, до 10 години. Както казах, те са анонимизирани, лицето ти не се вижда, така че не е нужно да се притесняваш за това. Единственото, което трябва да направите е да си запишете час за нашия сервис на Челопешко шосе в София и когато дойдете, скенер ще бъде готов за вас. Може да го направите онлайн, предполагам хората. Онлайн на сайта Mercedes-Benz.bg. Заповядайте. Обстоен преглед с показване на всички детайли за под 30 секунди. Това вече е стандарт. Стандарт, който получават клиентите на Mercedes-Benz и Silverstar. На мен лично ми беше много интересно да се запозная с тези технологии.